чакам то OBS да си свърши апдейта, то било като свърши и ти дава лънч OBS, майка ти дева. Трябва да правя тук sources, сцени и глупости, така, ясно. Ту сега да видим options, нещо. Tools, нещо, scripts, какво? Не. А, Python settings! Чакай, чакай. Това ми хареса. Мога да програмирам с Python ли това? Може да си вкарваш твои си скриптове, да. Тук ме спечели. Не, все тая. Ти бап, сето мръсно, ти такова. Як сетингите? А, диве, димиджа! Това вече сетингите разпознавам добре. Табле, моля ти се, покажим как се прави, моля ти се. Какво беше сега? General, дъра, дъра, дъра. Това е неинтересно. Първая мен. Стрим, стрим ки, а така, това ще ми трябва. Да, това може да си го вземеш от Twitch-а. Това да си видя в Twitch-а стрим ки-а. Да, в Twitch-а в дашборда. Някъде в settings сме значи. Не, в дашборда. Това е correct, I should be. Три години по-късно ние успяваме да убим боса. Не, при connection се беше стрим ки-а, е банка. Помна ли? Не, сега ще кажа. А, гащи, които ми трябват. Перфектно. Така. Профа? User joined your channel. Оп. Това е weird. Security правя си, там ще. Не, в settings channel. Уу, имам опцията да сети фон туфа. Това е фактор. Кой влезе в чанела между другото? Ага. Лимбо! Ясно. Добре. Значи шадра, после ще стримваш. Оп, не е тука. Нали ти казах къде да го търсиш, го шарлочи? Цъкаш си там, де ти ник не има. Добре, шарлочи. Цъкаш на дашборд. Под видео менеджер, дето е. Отиди ли там вече? Оп. Добре, в notifications ли е? Майка ви, Twitch, Стелю за малко да умре. Опа. Чай да направя диван шипт скок. Викаш да не се стига до там. О, боже. А, не стигнахме до бос. Добре. Скръптите инсигния, лад. Къде трябва да вземете скръптите? Аааа. Чай, че аз се засилих и забравих да го отвам. Шарма, ето е. Тук цъкни, отиваш най-долу къде ти е Channel и Settings. По-скоро Settings Channel. И най-долу на страница. На среда. Бе, брат! Ти е стрим кия. Ето в Settings, бе. От колоната, де ти е дашборд, нали имаш Life, Revenue, Stats, Война, най-долното имаш Settings и Channel ти е кликабл. Добро. I've got your chance! Fuck yeah! Бах ти прокажа няма рок. Лимбо не е сотна с тя. Ома гън, най-сетна си намерих стрим кио, ти видиш. Па, Войтеоф ли е, бе, лад? Дали, жив ли си, е? Жив съм, бе. То, рок, какво се мъчи да умира? Той да тръгне да прави... Аре, бивай ти го това сега, пак аз трябва да правя нещо. Той да тръгне да прави DPS, пак тогава да се обажда. Бах ти тъпите там... Ай, говори с този педал. ...DSR или какви са там духата. Е, никакъв ги няма. Do you need? Ти не си ли твърде warrior, за да носиш такива работи? А, не, нищо така... Тоф, аутопът е готов. Докато чакахме да се появят хората, необходимите за DnD-те сме в една друга игричка и... Да.
този момент ти влезе. Битрейт има ли значение, по-условям? Ми, не повече от 5K. Рекординг пад в C, не е определено, не искам да ми е при SSD-то. Ето... Освен ако не искаш да рекордваш, което е отделна опция. Няма ли видео спавка в дето е? We don't have permission to loot this corpse, right, man? Ко? Ай. И това така, добре. Да, Шадоле, моля да се прави демин, защото тези 3 години ще ги бие. Упс! Шадоле! А, какво ние бос заедно с мобове ли правим? Ако стана бос Пригът заедно с мобове. Абе, тези защо не бе чувам, бе? Те не чуваш, бе. И тези. Бе чувам по някаква причина. Трябва да разбера защо. Не е много добре. Каза се, че съм си говорил сам през цялото време. Това е много яко. Дилимбо е тук, гледам. Да. Да. Добре. Това е перфектно, че не бе чувам, значи. И съм сигурен, че ако затворя сега OBS-а, ще мога чувам обратно. Я? Yeah? Проба, проба, чуваш ли? А, някой да каже нещо. Проба. Да, значи... Да, е. И лимбо я чувам. Да, значи това е бил проблема на OBS-а. Трябва да си поиграя някой друг път да ги настроим тия работи. Така, лимбо като тук, значи пичове, освен ако искате малко-малко да вземем да почваме. Пожалуй, както видяхте, той е заед и няма да може да играе DnD, както беше казал. Тот ще ляга, както виждате, спи в момента. Не спи бе, в Storm Peak са спи, кво искаш пък си ебахте? Той си бе си спане. Аз си мислих, че в DnD-то му стига, че в някакво замръзнало кралство, ми ся и започна и извън D&D да спи там такъв. Мисля, че това го афектира неправилно този човек. Шадле, там може да има бонус. Не, така. Може да някой да го топли там. Това ще, че го